Надявам се това видео да достигне до хора, които играят Fortnite и си купуват игри от Epic Games, защото имам нужда от вашата помощ, хора. Много ви моля, всеки, който си купува неща от магазина, било то в Fortnite или от самия Epic Games, да използва кода ми Женинатор, защото от Epic ми пишат, че ще ми го изтрият, ако не успея да си го запълня до края на месеца. И го трупам с години това нещо и си го поддържам. И би било супер жалко, ако ми го изтрият и ми е много гадно. Така че много ви моля, който може, абсолютно безплатно е. Просто трябва да си го въвежда това нещо при всяка покупка. За жалост не ви носи нищо, но пък на мен ми помага много. Така че да, ще съм ви изключително благодарна. Дори всеки един, който го използва, ще се радвам, ако ми пише долу в коментарите или прямо на лично съобщение, за да мога да си му благодаря лично. И моля, който не може да помогне, не играе в Fortnite, въобще не го интересува какво говоря в момента, нека да подмине тази публикация или това видео, защото няма нужда от излишно напрежение и дразги и хейт и такива, да, просто си. Много благодаря предварително на всеки един, който все пак реши да ми помогне. Благодаря ви!